Здравейте! Днес пак се снимам Room Tour, защото това е втора част. Така че, да. Миналия път също бях показвал тази снимка, но сега пак ще покажа, за да видите по-добре. Защото е има повече светлина в стаята, въпреки че шторите ми са дръпнати. Така, един момент. Така. Да продължим. Това е цифровото, а това е видеото. Там видеоплеера. Но аз не го използвам. Развален. И плюшките. Плюшените играчки. По-точно. И майка ми пусна прахосмукачка, за което съжалявам, че ще трябва да викам. Много съжалявам. Там е климатика ми, това е окачен таван. Тоест тези панели се махат. Това са всичките ми настолници. Ама всичките. Да. Тук имам един шкаф, който слагаме компоти разни други, просто защото там ги слагаме. Така, аз на мен не ми трябва това. Да. Това е креслото ми. Вижте сравнение с кръка ми. Колко е голямо. Така. Това вече е моето невероятно, прекрасно, най-неподреденото бюро в света. Да. Това е моя снимка в първи клас. И това е на чашата. Това е постър, който съм аз направил. Честит Хелоуин. Това е за Хелоуин. Сега ще ви покажа какво държа. Тук държа всякакви глупости, толкова натоварени, че нищо не може да се намери, буквално нищо. Това са филмите ми, DVD-тата ми, по-точно. Това са главата ми честа 3D очила. Единия го изгубих, после намерих първи. Тук още една снимка с който на първия черен ден. Много обичам цветни рамки за снимки с различни декори. Това е мече, което е рамка за снимка. Това пак съм аз. Това е разтвора ми за почистване на очила, едно стики. Кажи здрасти! Не те да казва здрасти. Това е моя снимка, която... Кога е? Не знам да я видя. Ще я погледна. Не си спомням от кога ми е тази снимка. Тя също с мен е... тя ми е от трети клас. Да. От втори и трети клас. Да. Това е Hello Kitty. От серията, в които са позодиите. Това е зодиите близнаци сигурно. Един магически пръстен, който е развален. Тук други работи. Държам. Тук съм закачила една щипка за коса. Тя е по ми обумче от детската градина. По най-странен начин. Да, това тук вече показах. Тук държам други работи, които не мога да ги пишам. Това са коселчетата ми от Jumbo. Това са едни лищенца. Тук си държа пръстените. Тук държа едно колие. Тук други работи. Тук тези държа гривни. Тето ще забравих какво държа. Сега ще видим. Да, тук също още гривни. В тете имам гривни. Тук имам тези неща. Да. Това е едната ми програма, която е също от началото на градината, тук не е написана. Тази е другата. И тук съм се написала първи и втори срок, за да не бъркам програмите. Това е на моя стара новата награда в списанието за този месец. Тук имам такова. Разлих ми карта за бахнето са. Това ми е една друга програма, която направих на нищо и вътре сте работи. Тук са ми улиците. Тук ми е касичката. Тук ми е още едно такова нещо. Моливник, всеки така се радваше. Това е за матурата ми. Имам по български 20 точки, по математика 20 точки, по чела 20 точки и по ЧП 20 точки. Ура! Да, голямо ура! Това е
Тоест има максималния брой точки. Няма да се хваля повече с това в YouTube. Радвам се. Ето. И тук има оценките, но понеже погледнах листа на 2, нямаше как да се побега в цялата рамка целия лист. И затова. А това ми е старото гръбче за телефона. Сега съм с ново, което е кълъв по-точно. Това е фотоапарата, който ще го вземем за завършването тази вечер. Това е клъвката на фотоапарата. Това е клъвката на телефона ми. Имам тези работи, този глас на който капачката му няма. Не смисъл знам къде, но просто съм я сложила. Тук имам тези. Да, това е голямата разтворничия. Тук са ми гланцовете, тук са ми... Какво имам тук? Тук са пълни такива работи. Тук се държа четки за глини. Това е на Лего. Това са мишемите. Конструктора на Лего на SpongeBob. Това е в така че няма да правя втори път. И това ще го показва след дневния път. Всъщност в тази кутия там държах е това нещо, което не знам защо е изкарано навън. И извинете, че забравих да кажа, но това също ще го сложа в днес на завършването. Забравих да кажем това. Така. Да видим другата част на бюрото. Имам чистик. Така че да. Тук са иранците, такива работи. Имаме едно прямо и такива. Това са мечтите, чак не гледа. Хора, това беше клипът от мен. Надявам се да ви харесва и до скоро!